Здравейте хора! Днес ще играем Ultimate Custom Night. По принцип, моето е 7000, но е доста трудно и мога този клип да не го играя. И сега ще играя тия двамата. Защото на Rockstar Bonnie не мога да му разбера къде му се намира китарата. 5 часа не мога да му разбира китарата, хора. Имам FNAF 4, ако искате да цъкам на нея. Имам не само FNAF 4, имам FNAF 2. Имам FNAF 2 и FNAF това. Имам и чекайте. Хора, как се казва, че направо имам и чекайте да се сетя. Ще видим когато го измисля. Хора и хелплантите имам. Do me a favor, can give me. Какво е това? Не го прочитах. Къде има китарата? Не мога да те намеря. Добре. Така ще играя на Play Attention 1. Това малко всъщност ще игра на Ladies Night 2. Ladies Night 1. Що едно е най-лесната Ladies Night. Въпреки че Ladies Night и без това е трудно. За мен е и трудна, първия част не мога да целя. О, вижте хора, имам и камера тук. Имаме камера в офиса. И хора, много модерно. Имам и камера в офиса. Да, право, хич модерно. Хич модерно. Пръщко ма. Така. Смазахта от електрошок. О, чика. Смазахта от електрошок. Смазахта от електрошок. Кадима! Откъде на кадима? Откъде на къде дойде тази чика? Нищо. Нищо. Сега ако дойда на Challenges, Creepy Claus 2, Night Attack, не Springtrap. Това не трябва да е така. Old Friends. Къде сте виждали в Old Friends тая? По принцип,
В Old Friends, да. Чакайте. В Old Friends марионета беше добавен. Само да кажа. Но сигурно са го премахнали. По-добре. Тъй марионета направо ме смазва. Ми дай на Old Friends да играем. Ух. Тум-тум. Тум-тум дара. О, микрофона на фана Фрейди. О, шут. Забравих марионета. О, шут. Забравих марионета, хора. Много гадно. Да, това е Old Friends, да, please attention. Тук с малко не го разбрах. Така, хора, абонирайте се за канала Алекс Дуклов. С камбанката, за да получавате известия, когато качва видеа. И за мене се абонирайте и за канала на братовчето ми Петю се абонира. Да. И това го забравих. Ама защо Тус жена или там, който и мъж, жена не ме интересува. И тус мъж, дете, не трябва да ми скачат постоянно. Не моли някой друг май изкочи например Тус животно. И накрая най-гадното животно да ми изкочи. Е това, което го посочвам. Да ми изкочи. Най-гадното животно. То преди най-гадното животно е и това. Ама да. Хора. Ще се опитам още няколко игри на това. Докато не успея поне до 3 часа да оцелея. Точно попита ли? Забравих. Значи един го проемам и направо пупите го почвам, човек. Аз направо не мога. Не мога с този пупит. Не мога. Тут. Така. Така, що яде буклук? Не знам. Защо? Защо на мене се случва, човек? Защо? Хора, ще игра с useless хората. Help. Тея. Това почти нищо не прави. Тоя. Това е много зле. Той изглежда доста грозно, когато е в игра, затова че не го слагам. Не искам да таком някакъв грозник. Така, ще сложа кой да сложа годин Фредко на
10. Кой друг да сложа? Nightmare на едно. Кой друг да сложа? Направо, знаете ли ко? Правя така и нищо не ма интересува. Ще се опитам гумина. Дори с най-гадните пъпета. Хора, вие това видяхте ли го? Вие тия човечета видяхте ли ги? Да, питам. Май не ги видях. Това на мен и преди не ми се е случвало. Найтмериум и всички останали да не скочат в едно. Тако се натисках маската, човек. Според мен ще ми е по-лесно да играя от лаптопа ми, ама той няма достатъчно памет, за да се изтегля. И първо ми иска пари. Пари. Живота е пари. Живота е пари. Така, хора, сега дай ми тук. Айде стуга бе, защо ти стуга бе? Виж ти ма оставя да ми експъкъсте! Ако видите това Nightmare, нали знаете она дет ви пее I have fortunate, тя когато марионета ви тако, аз ви викам онош човече, аз стана черна, с черни очи, черно и бело. Хора, слушате ли ма? И да, стана черно и бело. И хора са правим и сърпех го и то ми изкочи. Еми хора, до тук ще е клипа. Изчакайте само още една игра да изиграя. Да ви покажа, добър ютубър съм. Но днеска не ми се снима много. И то чак на Ultimate Custom. Аз преди направо 6000 точки пуках. Оцелях! 9 секунди и няколко стотни! Супер! Майко, мразя си живота в тая игра. Хора, ще се видим друг път, когато правя видео на FNAF. Пишете долу в коментарите каква FNAF искате да играя. И чао! Аз съм Робин Худ. Чао!